Ами, това, че ще щупиш е много добре, ама много сложна работа. О, това беше добро, това беше добро. Това беше много добро. И си ми е перфектно. What the... Много добре, много добре. Така е перфектно. Mother Trafter. Burst fire или... Знакът ми мире, чак, не стреля. А, добре. Ударявам ти. Не ми трябва. Патронът свърши. Айдахо. Ами ти имаш 20 патрона, аз тия часа си по 12 патрона и свършат се в 10 секунди. Еми... В смисъл, то USP-то с максимум човек трябва да го убиеш с 2 патрона. Углата. А не с 10. Защото иначе свършва супер бързо. И нямаш. Забич. Аз за това по принцип това беше гадно, набих 40. О, бачичко. Така. Къде си, брат? Аха. Къде си, бе? Къде си? Само вика. Човек... Шанс. О, как искам да си купа видеокарта. Аз съм си я харесал. И AMD. Печката ли би? А? Печката ли ще взимаш? Не, смисъл, видеокарта AMD. Десетиш? Видеокарта не ми звучи лошо. Но процесор звучи... Ама поддържаш шалъка. А? Поддържи ли който шалъка да се избра? Тя е... Има... Единствено ще се я взема, защото има допълнителен дисплей под порт. И общо... One shot head! RIP headphone users. Тя струва 240 лева и няма начин да прегрее, защото е с супер сериозно охлаждане. Сериозно охлаждане? С 2 вентилатора. Реално сериозно. И има супер яките реалтани, така че няма да прегрее. Колко съм? 79. Каква е тази цигания? Не викай толкова, бе. Не викай. Чакай, аз съм музиката толкова. Така. Ще цела се скалата, тагра. Чакай се цела скалата. Ей се почвам с скалата. Майко, видях в край. Не, аз си хвърлих си пистолета, добре. Нали също ще играем само пистолети? Да. Не, аз се визитам. Не! Добре. Добре, чай сега. Чакай. О, Съгътнах много. това беше сериозно. Стига си правил така, че ми умряха ушите. Или поне си махни микрофона. Там. Защото умрях. Ай! Не то цели, бе! Не.
Всяка цели. Веднъж. Ако видиш достатъчно, така ще не видиш. О, Ще добери си 2 на 128, аз ще намерих 28, 122. шанс. Ще мреш ще урам, това така. Доклюм, това е този компот да го пия. Искам да си купа глокчи. Някакво скинчи. О, Компота, аз повярвах в мен. това беше компот. Компота палар. Вземи Компот пауър. 20. Вземи това девич куче. Вземи това девич куче. Хвърля си оръжието. Не бе, брат. Какво беше тази цигания? Какво беше тази цигания? Аз пък не мога да играя USP. В смисъл, не че не мога да го играя. Хвърли си пистолета. Да, и аз отдеви си го фърлих, ще си го вземеш. Не бой се, аз не мога да бия. Не, спокойно, има, аз го взем. Взема ли го? Добре. Бързо пистолет. Не мога да игра с пистолет, чао! Не могат. Това беше пълен късмет. Не може. Честно ти казвам, това беше пълен късмет. Аз не мога да играя USP. Просто даже се очудих от себе си. Какво направих току-що? 80. Много изпорно резултат. Това също беше пълен късмет. Не ми вярвай. Oh, I would do this motherfucker. Добре, браво. Good game. ЖЖ. ЖЖ. Ох, някой ми пише. Ох, не. Колко ти вземе? Вземи 30. Чакай да видя, че някой ми пише.